Здравейте и добре дошли! Готови сте да предизвото, нали? С много труд, любов и настроение приготвихме ви малко забавление. С стих и песен ще ви поздравим. За топъл дом и нежни грижи ние ще ви благодарим. Колко е хубаво, когато сме трима, мама, татко и аз. Радвам се, скачам и пея за клас. И рисувам с най-прекрасен свят, най-прекрасните на този свят, татко и мама. Нарисувахте кожичка, мамо! Тя на нашата много прилича. Нито е скъпа, нито голяма. Не пригръзна къща с ръчички. Ще прегръща на пролет свечата, както ти ме прегръщаш. Да, звучи сърце ми от злато. Но със сърце само нашата къща, мамо. За да растат цветята им трябва много слънце, за да растат децата вкъщи им трябва обичта на татко и мама. Обич към детето, обич между двама. Не знаем радост друга по-голяма, не знаем щастие друго по-сладко, да те бива най-добрата мама и да те събуде най-добрият татко. готви, той пълзи на пода с нас. Докато мама простира, той ни учим да
Докато мама говори много важни неща по телефона от баба, той ни показва как да връзваме въдите на кукичката. И ако е много важно мама да отиде на работа, татко остава с нас у дома, за да ни припича филийки направо върху котлона. Той ни дава разрешение да направим нещата, в които мама се съмнява и от които ужасно е страх. Аз после ще отиде. Татко е по-малко важен от мама. Ако тя ни учим да ходим, той ни учим как да летим. Сама на мама и на татко, сама на двете баби. Изтичайте и сама с кого да се играе. Нямаме пари за братче, татко обяснява. И му кимам аз, макар че много ми съмнява. Вече се го по-разбирам, а той се задумява. Дай пари за цяла война, трябва да спестява. Моя чичо много е зелен с печески моди. Обикаля магазини на фитнес ходи. Все се тегли, ядосва и му той проблеми. Като виждам да се жени, просто няма време. Нямам сестричка, нямам бълсовчети, отивам да играм в моите съседи. А какво е семейство без глъчка, пакости и смях? Пусто и тихо е вкъщи без тях. Дайте ми парички, дайте ми турбичка. Искам да отида на пазар самичка. Най-напред ще купя кукла най-голяма, а с нея всяка вечер ще спивам малко. Рано да се лягла, рано да застива, за да бъде млада, свежа и красива. Аз после ще отида към автомагазина, бързо ще грабна нова лимузина. Стига татко е чувърка по колата, нека му остане време за децата. След това ще купя пушка и патрони, нека ходи дядо мечката да гони. Че като го гледам, чак ме зажалява, уж войник е ходил, а баба го строява. Като хората ще поканя гости, ще сервирам голбо, шарам да скочи. Като стане веселба голяма, ще повикам татко, ще повикам мама. Ще накарам мама песен да изпее, а пак тачи ще да каже по дървея. Като стане ама най-смешно, ще ги прача в банята от среща, да мият зъбки и да лягат, ама така да лягат и да заспиват веднага.
Сине, остави ме на мира, не виждаш ли колко са ви добре. Аз хора за всичко сама трябва да върша. Къщата, децата, готвенето, пазаруване. Айде ма ти, стига си мърморила. Айде са ти много става по-главно. Остави ме на мира, казах ти. Виж какво направи, разплака детето. Той нищо не прави в къщи. Остави ме на мира. Хайде, може да се ни куха свали. Казах, че много ми мързи и че много ми се спи. Детето чува. Хайде пък ти стига се пътствува. Всичко сама ли трябва да върша. Пазе на другите жени, а на мен не се не ми върви. Виде на мира. Да знаеш колко ми се пие бира. А на мене пък кафе. Ама кой да донесе? Кой ли нашето дете? Трябва да ги уважава и във всичко да ни подражава. Сине! Сине! Ели удаче в хладилник отвори и пиничка на татко донеси. А на мене соче с кафе. Ако обичаш, мамо, моето дете. Боже, Боже, чуй си кола. Толкова добре. Ами заливала с чеките добре. Понякога в семействата има някои добри феи. Това са бабите. Баба ми се кара да ми рулам, да не скачам и да не отдувам. Дадено бе, бабо, ти ми сто мен да скача нагоре. Чао хвърнала. Моето време за отдуване отдавна е било. А пък моето време за мируване още не е число. Топлото мляко на баба, топлата кухничка, печката, коричката, чудна хляба, си моята приказка детската, котаракът мърка скута, похъртва баба на плетката, за мъчко спират куките, не ирете порасва жилетката и после се сепа, смем се как Сънчо не е над бебра, зачитам приказка детска, която едва му спива. Поздрав от бабата на Цветка и нейните внуци. Баба, аз имах ни малко тая плетка, че ми влиза в снимката. Какво ще правиш с тази снимка? Ще я качвам във Фейсбук. Какво? Как така? Фейсбук не е животно първо. Фейсбук е... Не знам, само да изкачваш неща. Къде фърлито яки? Я го Ама диди. се знам. О, се стане клепата с толкова. Някаква. Чай да я видя. Стига сте се карали, моля ви, дай се. Баба, ти нищо не разбираш. Баба, ти нищо не разбираш от нас за 10 000. О, аз ли не разбирам? И сега ще ви покажа какво ни разбирам аз. Се ми се очи да си бе,
всичките настрани. Не отказа, не момичетата от съседния клас. Мислихме, че няма нови петни. На бащата добавихме и газ. Нейните сочета, текста в хора. Няма между часи е първ коридора. Да вакансия, първа дошла. Лагери на хата, на мексики дошла. Не мислихме за кинците, винаги не стигаха. Да не всичко не стигаха. Родителите ни български имаха, послушайте години ми е за. Ама точно. Това е точно. Почнаха луди момчешки игри.
обичат зеленчуци. Я, мила внучка, помогни с дядо ряпата, дръпни. Погледнете ми ръцете, с маникюри се и двете. Как се пипанка на ряпа, че на листа не изцапа. И това не е каприз, не съм на конкурс да мис. Не мога, мили дядко, по-добре повикай батко. Батко, я ела при нас и ряпата за в час. Раз, започва следваща игра. Футбол, тенис, волейбол, до спапа си гол. Аз съм спортен шампион, даже е на битва. За ряпата голяма, дядо, ти извикай мама. Hello! Hello, darling, goodbye. Аз излитам до Дубай. Синяци, морски мили, пътешествия с камили. Слънце, палми, хотели, не ми трябва трепи бели. Времето не ми го пете, ще изпусна самолета. За домашните задачи, вие повикате баща си. Кой нуждае се от мен? Аз съм важен бизнесмен. Евро, долари, валута. Аз се смятам за минута. И сега, че изчисле, ряпата като цена. Търговията свободна. Ряпата не е изгодна. Бяха портокали, че изнасяме щовали. Гледайте и ти каква бела. Що да правя сега? Всеки бък за всеки е злен, пустата му ряпа пак е да я вади. Бизнесмен. Щастливи и здрави бъдете, свой жален свят изградете, изплатено семейство въведете. Готови ли сте? Нека да виждате така. Те са на батерики, няма страшно. Те не свърши батерията. Стрес. Когато
едно островче се бере. Едно слънце